какво става хора, аз съм пред Беки, тук сме пуканката, ой, кажи нещо. Остава пуканки. Абе, пуканки са. Така, днес ще продължим нашето оцеляване. Прод Survival, това е втора част на епизод 1. Ще го снимам на 2 части, защото казах ви, не съм с купен тъп бандика. Не, тъп дяма. Така помня, че имам разни простоти в честа. Така, сега, както ви обещавах, с The Gamer, с мозък колкото лешник, Димек The Gamer HD. Чихо е. Ще снимаме също с него. Той ще ми помогне за една къща. Сега ще трябва да събираме ресурси, защото за тази къща трябва доста ресурси. Трябва каблстон, така дърво мисля, че достатъчно имаме, но за всеки случай ще съберем някъде още един стак, докато не свърши брадвата. Ще събираме такова нормално, джунгъл дърво, не знам дали ще съберем. Спрям клипа за малко и се съберем. Коста хора, отново съм така, трябваше да спра за малко, защото имах някои проблеми. Имах малко проблеми. С една мишка? Абе, с една мишка, с твоята космата пишка. Те хора, първият клип вече е качен, качил го преди няколко минути, преди половин час. Изгледахме го тук с пуканката с The Gamer. Нали. Знаете, клипът ще стане до 10 минути. Той ще ми изпише, нали, кога да спра да снимам. Съжалявам, че духам в микрофона. Той тук задъхан, защото до сега бяга. Сега ще съберем малко дърво, нали? Съберем някъде, да, докато не свърши брадвата. Ще съберем дърво за мозък колкото лешник. The Gamer HD. Може да се направи къща? Не, той ще... The Gamer HD, както казах, ще ми помогне за къщата, защото както каза в част първа, той... Не, също не знам да съм казал, но мисля, че го казах. Той строи хубави къщи, затова той в момента игра Minecraft на телефона си изтеглял и ще ми покаже как нали, някаква модерна къща прави. И аз избрах една къща и така. Той ще... нали, сигурно ще му дам или аз ще я направя. Обаче просто сега трябва да съберем ресурси, защото трябва дърво и камък. Камък ще съберем после. Няма съберем също 32, ще съберем докато свърши брадвата. Тук също няма кеф толкова това байо, защото не знам, някакъв такъв мърсене. Тебе кеф ли те пуканка? Не. Вещицата го. С тази къща вещица, дето я намерихме. Вещица? Сега тия неща ще ги обера. Ще няма се заселвам така. Нали, ще се заселя за малко само. Затова ще оберем тия работи. Тук и тия с колони. От вещицата тя не може да бъде къщи. Много бачка. Някакви магии прави. Тя смърдява целио. Така, сега. Това е за спреността. Хора, имаме лего. Както казах, моля ви, напишете в коментарите как се слага простото интро за начало на клипа, защото моят пратя Wake не иска да ми помогне, защото е тъпанар, не бъзикам се. Wake, ако гледаш този клип, не се обиждай, ама съм прав човек. Ако гледаш този клип. Така хора, моля ви, абонирайте се, дайте положителен вод, лайкче. Защото трябват ми лайкове и абонати. Имам 5 абоната. Някои хора, като са започнали да... Вече, нали, като правят клипови и вече са събрали над... Омага. Нали, правят клипови и вече са събрали поне 20-30 абоната. Аз поне така мисля, защото има доста известни геймери. Като... Heaven Bull, да. В едно БГ. Абе, да, те също са известни, ама така, стая по-стари са. Нямам предвид стари по години, ама, нали, от
преди... Аз гледах ни клипчета на един деца, не лесли. Няма трудно му е. Той от тази година почна да снима. Те вече имаме 2 стака така, сега да учим съберем кабелство. Пуканка, искаш да копаш кабела? Аре, ще наведнем за копа. Ай, добре. Сега хора ще дам малко пуканката да поиграй. Слушалките ще стоят при мене. Пуканка след това чупиш, ако не знаеш. Знам. Айде сега. Я сега играл Майнкрафт. Уй! Те сега той малко ще поиграе. Съжалявам, че не съм за нещо. Не, чакай. Отиди до къщата. Върни се. Отиди до къщата. Да взема малко торчо. И я. Да знаеш, спи съм на малко бачка, защото го щупи. Да. Вие искаш. Да, чата побежа на FIFA и... Да, бе, той хора един път побежа на FIFA. Аз толкова режнах, почнах да се тряскам компютъра, му изгоря хард диска. Това беше първия път, когато му изгоря. Ето дойдох. Съм хик. Не, обърни се. В честа, отвори честа и вземи... О, чакай. Вземи 2 кола. И 2 пръчки. Дай. Няма това преди. Ай, взема 9. Добре, 9. И 10 пръчки вземи. С левия... Бъркам копчета. Бъркаш. Escape. Така. И сега пак отивам да копваме. Не бе, направи торчо. И сега. Той хора малко не е добре с Майнкрафта, защото отскоро почна да играе. С целите вземи с левия бутон, служи ги, служи кол отгоре. Обяснявам, че като на някакъв 5 годишен. Ето е добре. Те остави. И пръчката. Чай, не е много нужно. Служи, чакай, служи торчовите там, между, да. Ти на тях не цъкна даже. Сега чекам. Я легни да спиш. Служи един торч в къщата, до къщата някъде. Служи един торч. Yes. Цак. Ти като играеш, почнах да ми лагва. Спим. Майко, хъркаше. Дай, ако искаш аз да продължа, дай. Не, стана. Арче в мината. Кензефа, който не бачка. Кензефа на вещица. Дай, вещицата пика или серели. Да си сложила някакъв вибратор. Не, обърках това. Чакай, обърках. Ето един този да сложим. И сега копай. И ще копаме камък. Цък. Ти играла с Майнкрафт на комп? Да, ама много ми лаги. Аз седо съм най-малко да се изхвърля компа през терас. Да. И затова не играх. Играх CS. И там ме убият още с един куршум. Добре, хора, спрям клипа на пауза и ще се върнем когато съберем кабелстон, защото сигурно не ви са гледа как съберем кабелстон. Ничего. Те хора отново съм така. Проверявам само да не съм паузнал. Така, сега да... Кирката ми беше свършила, затова спра 3 нови. И после също пак ще снимам с The Gamer HD. В някой епизод ще снимаме с... такова и с двамата. Така се учим. Да изкупаем още малко преди да е свършило времето. И като щом свърши времето, хора, сигурно епизода епизода само ще спре, само да знаете. Сигурно ще е така изведнъж, само да бъдете подготвени. Не го спирам, аз съм я бандикам. Айронче. И щом спра, ще поиграя още малко. Ще събера още малко ресурси.